миналия ми клип всички писахте Ванко, Ванко, Ванко. eSports, FIFA, ето го клипа на Ванко. Ванко. Ето го там, най-новото му, което е преди 11 дни, никак не е ново. Аз съм го гледал до някъде, но казахте, му гледаме това дете по 1 час. Смисъл, не знам кой ви кажа, хубаво, дайте да видим какво ще направи на... Съм с шоките. Много се извинявам. За което? Какво са шоките ми, за кое му се служа? Не знам кой слух. Ако ще правим? Всички Ванко брати. Тъпо Ванко и всичкото да проваля. Май без слушалка ще бъде. Не е имало видео почти 2 месеца, което никога не се е случило в историята на... Какъв този Ванко, бе? Кому писата, бе? Ванко много познай, бе. Посреща съм малко. Нещо. Чай. Голямо е вълън, защото участва в звездни футболи при няколко години. Така че Евала Ванко. Абонирам се за Ванко. Всички главни букви са. Няма да става линк. Но се не знам което Ванко. Значи, браво. Канала, но има нещо, което крих от вас доста дълго време. И какво е това нещо, хора? Нова игра, бе. В смисъл, си някой друго да правиш. eSports. Пълни хакери, брат. Играта гърми от хакери. FC Mobile гърми от хакери. Сигурен съм. Когато виждам, брат, забивам и за 2 секунди. И не се вкарват поне 10 гола за тези 10 секунди. Или 2 там, колкото са. Ще бъда 5 шоки. Не мога да ги сложа, значи. Това именно новата ви кола. Да, не я показах цели 6 месеца, половин година. Не качи дори една снимка, с която да я видите и да се разбере какво се случва. Аз гледам клипа Раут за Еванко, смисъл клипа Раут, за да ще го гледам. Вчера, защото време нямаше видеа, но новата ми спортна... Даже снимка си има канала. Бати, кола за 50 000 лева. Чакай да ще... Бях няма за 50 000 лева. Тема още от миналата година, лятото 2024 година. И това лято... Това е няколко месеца, 2 месеца. Наистина, при 2 месеца май бяхме миналата година. Май бяхме 2025 година. Най-сетно сяга се добие с нея така. Брат, 39 секунди, а ние вече снимаме. Че настъпи момента да я видиме. Сега гледаш на коферата. Али някакво друго клипче на Ванкото и... Аз съм по FIFA, брат, не съм по някакви такива глупости. После, ако искате някой друг епизод да играм и FIFA, май се загубих. Хора, буквално си спях, събуждам се и се озовавам тук просто. Бях супер наплитко и изведнъж се озовавам тука. Буквално си спях и просто се събуждам и виждам, че съм тук. И съм доста навътре. Не е добре положението, хора. Хора, буквално си спях, събуждам се и се озовавам тук просто. Бях супер наплитко.
плитко и изведнъж се озовавам тука. Буквално си спях и просто се виждам и виждам, че съм тук. И съм... Главното е за това е там. Трябва да се 7, 2... Не. 5. Хора, о май гад, не спознах го! Хора, познах го, о май гад! Погледнете това видео, погледнете просто екрана и сега обърнете главата си настрани и просто с периферното си зрение погледнете и вижте и ще изглежда буквално, ще се движи 2 пъти по-бързо. Буквално гледате, виждате нормалната скорост, бързо така и се движи 2 пъти по-бързо. What? Ако ви се получи това нещо, хора, абонирайте се за канал. Погледнете пак опенинг в реалния свят, това да се отворим този мистериозен футболист, така че нямам абсолютно никой да... Мисъл, и според доста се гърмяха от хакери миналата седмица. Ванко, всички защо ли спамахте Ванко? Това е последни дена, но макив и мен Ванко също. Всички викат, че Андон. Е тук Андон. Това на Андон съм погледал някакви там секундиар. Дайте ще говорим от начало само за вас. Това е Сара, а това е Лара. Познай кой се е настал с нощи. За енергия през деня, тайна... Сега ти се кой те му е. Трябва да се тръгна. Докато другите бягаха, по-голяма част да стане добро влог. Здравейте на всички в едно така малко по-необичайно видео, необичайен формат. На Андон някой му се подигра, човек. Той си е най-големия. Според мен е най-големия. Някой му се подигра. Сега тук ще мълчи в негова чест. Или пък по-скоро необичайен за последните години. Защото аз така съм стартирал на бюро, играйки някакви игри. Андон сте тук, приятели, и днес реших да направя една реакция. Но макив е една татуировка, която и Антония има, и Андония имат. На врата е тук. На Пикбук 2016 година. Разрази се така е Пикбук, Андон Пик. един тренд наскоро, главно в Инстаграм. 2026 срещу... Ти имам за подигра. Мой за... Тия татуировката, за която аз ви говоря. Буквално и Антония има същата. Защо бе, човек? 2016 хих си качва, нали, разбира се, 2016 какво е правил, снимки най-вече. Аз го направих в Инстаграм, качих го в Инстаграм, но също нещо реших да го направим и тук, в YouTube. От супер много време не съм правил подобно нещо. Ако се реагира на някакви различни неща, пишете, защото наистина в момента съм се насочил зверски много към музиката ми. Работим по супер много проекти с моя екип и те първа ще излезат много неща. Поклон през всички между, които се закупиха албум и просит до официалната Андон 18. Албумът вече го няма, тъй като е разпродаден, но може да следите сайта, защото скоро може да изгледам други неща там. Правя бързо кратко прекъсване за моите хора от Карикатура БГ. Ако искаш да зарадваш твой приятел, близък или човек, който не харесваш, винаги можеш да му направиш една карикатура, като използваш кода ми Антон 10. Тя да ще бъда за малко в кухнята. Те хора. Идвам до статука. Запомня. Искам шостени още веднъж, защото вече ги искам. Какво? То може да оправим. Аз ще стана в кухнята. Или хора. Някакво директно да съм не спя. Там. Направо няма да сме. Тук сме там.
с... Да. Пик-пук 2016. Той по-скъл. Защото на пик. 10 за 10% отстъпка. Приятели! Тук взяли опет чуто. Искам да се потопим дълбоко в 2016 година. Това е една година, в Аз не съм отбил тогава. която аз започнах да се изграждам вече като ютубър. Година, в която направо започвам да гледам какво съм качвал. Година, в която съм играл FIFA 16 зверски много. Искам да видим само кое е първото видео, което съм качил от 2016. Оле, как да стане ютубър облик. Чакай малко. Стартираме с видеото Моята стая. Вече много модерно да се правят такива влогове, в които показваш сетъпа ти или показваш апартамент. Нали? Всички бяхме много инспирирани от чужбина. Остата внимание, аз съм пик. Остата внимание. Това е румтур. Беше супер модерно от американците наистина да правят това, което те правят. Съжалявам за гласа ми, но тази вечер се оправи за стрима. Искам да кажа само, че за стрима. Оправи за стрима тази вечер, леле. Така, това е първата ми спешка, в която се случи цялата магия. Тук създадох пикпук. Но апартамент го продавахме вече. Така че всяка сряда, събота и неделя стримам от 9 часа. Тази вечер имам много... Хора, мисля това е екран. Направо. Хубави сценарии. Смисъл такъв, че... Чакай малко. Чакай, бе. Ми, това ще е екран клипани, абонирайте се за канала. Благодаря, че гледахте и следващия път. Чайте. И следващият